Мнението и на Радко Достанич след победата на Локомотив София с 3-0 в крайна сметка срещу Хебър. Господин Достанич, доволен ли сте от това, което вашите играчи показаха в последния двубой за сезона? Како да не, всички мачове кои сме правили, тој се давали всичко од себе. Днеска има сме и млади хора кои се влезили, дали сме шансу да играју. За мене направише многу хубава работа. Аз искам да благодарим на всеки един футболист кој учествува у това, на хора кои се купували стручни штаб, кои се направили огромна работа. Да, днеска сам щастлив, защото сме свършили една сериозна работа. Благодаря на фенови кои нас подкрепат и това е пут кој трябва да продължим. Поехте отбора в труден момент, сега като се обърнете назад, доволен ли сте от това, което свърши? Не, много съм доволен. Много съм доволен. Преди всичко искам да благодарим на став, кој много трудна работа. Бяхме по едно големо напрежение всички и сега за мене футболисти, не повторам постоянно, аз им благодарям от сърца, защото направиш една страхотна работа. И виждаме тук и не последни матч са млади хора, всички даваят максимум и това е нещо, що е за мен много важно. Сега време за почивка и дано Локомотив да се представи по-добре през следващия сезон. Всичко благодаря.